Shyamalan e Michael Jordan, pure. I'm monsters kesik. Chewbacca. Човек, това куче изглежда наистина като Чубака. Наистина изглежда като Чубака. Я да видя. Е, не ти ли мяза на Чубака? Доста всъщност. Ай, така, с лапичките ще бия са. Ай, Мале. бах ти кихането! Моля? Учи се. Ти да не се насра току-що! Това прозвуча много със... Как е прозвучало да пък? Ами не знам точно все едно. Те е хванало щастието и... Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карис Мод, където ще играем криеница. И спокойно мога да твърдя, че това е един от най-веселите и забавни епизоди, които са се получавали. Лично на мен адски много ми хареса как се получи, така че надявам се и на вас. След като го изгледате и ако ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и съвсем скоро ще качим още едно такова видео. Разбира се, вие ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Това е последното видео от предварително заснетите, което значи, че в деня, в който вие го гледате, аз се прибирам от морето. И скоро подновяваме лайфовете. Така че, страхотна новина за вас! Аз сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, я да видим какво да Къде е станем ябълката? сега. И ти ли се таковаш? Аз се крия, да. О, добре, заедно се крием. Оу. Добре, аз съм в момента нещо наистина много малко, но знаеш какво? Аз искам да изляза навън. И имам само 8, 7, 6, 5, 4, Някакво кенче 3. има се дяго. Да, аз съм отвън кенчето. Аз съм портокалът. Чакай, тук има нещо прекрасно. Е, това малкото, но не Не можеш мога да да се се направиш. трансформирам в Да. него. Не можеш, не можеш. Не бе, може виж. А, Не да, ми не може, не дава. става. Да, не става, не става. Здравей, портокалче. Еми, аз Знаеш отида какво? под колата. Ела да направим портокалов сок. Чакай, чакай. А, има човек пред нас! Има човек пред нас и ни гледа! Той е дойде ли за теб? Да. Аз съм още под колата, не знам за кой е дошъл. Той ме търси! Майко мила. Пука по някой. Не знам по кой. Ето го! Мале, той ме... Той ме захлупи с бидона, брат! Оле-ле! Е, ко на то? Ау, изсипате. А той има храсти! Има, да. Трябваше да сме два гнома. Между другото, готиното е, че има аутотаунт. Така че, добре направен сервер бих казал. Сега той обаче ме... What? Бомбандираме мизерника. Виж го как се казва. Яй... Якуб Яр Адин Дидиазаха Рабин. Айде. Почваме ги. Така. Телевизор, не е зло. Някой е сладурче. Видях някакъв. Що лагва всичко толкова, оп, бе, първи пич. кил! Тук има гномчета. Колата, внимайте. Тия кашони не мога да ги мърдам. Лад, аз защо не мога да мърдам нищо обаче? Оу, това е счупено. Май нарочно са го направили. Да. Иди, намери нещо. Да. Чиня. Уби Оп, чинията, ти втори убива кил. другото. Браво, браво, Чинията браво. не се измъква така и... Някой си схаби бомбата за абсолютно нищо. Столовете са си добре. Това бе! Това бе! Оп, трети кил. Айде, let's go. Имаше едно кенче, което ми се измъкна. Чакай. Убих го с бомба обаче. Браво, браво, браво. Пръскаме ги. А, Василен, да виж ме. А, да. Кенче! Кенче! Бой! Нема да ми блокираш! Излезе! Не го убих, нямам думи! Как това не го уби? От колата е. Умри!
Обръщай се, бе! Ей, дебел! Не е ли под колата? Не! Но шо не каза? И къде е? Излезе! Аааа! Мале, гаден мир изивкен! А, мога да ям бургерите, за да схилвам. А пицата? Не. А, браво! Някой уби двама с един удар. Аз съм на 10 хелт, не мога да пуцам. Аз съм на 5. Ето го! Убих го! Айде! Какво беше, къде беше? Някакъв кашон миризлив. Всички кашони, които могат да са хора, ги оцелих. Ето го той. Кенче, гадно! Еми аз съм доволен, убих 4 човека. Ей, най-накрая оцелих кенчето, ама твърде късно. Така... Ай, кенчета, или? Излез отвън. Да видиш нещо. Между другото, готино на този сървър е, че мога да си локвам движенията. Това кашончето ти ли си? Погледни на... Отиди при хаста, И погледни на покрива. Как си там? Така. Добре, скри се, ти ще спечелиш играта, брат. Да, и така заставам. Аз съм при хора обаче. Аз съм при хора. О, не, някакъв умря. Аз сега ще пищя. О, не, таунта започна. И моя таунт. Ама ти си отгоре. Дори да. Не знам как можеш да се качиш там. Аз ще ти покажа следващия. О, не. О, не, аз се забичих при човека. Майко! Леле, влязох при някакъв телевизор. Ей, Майко! Монстър, кажи! Как да се кача горе? А, видях как нищо не виждам, аз съм заставан по такъв начин, че те да не ме виждат, но и аз не ги виждам. Добре, аз съм отвън. Я да видим ли скинчета. О, майко мила! В момента съм на... Няма магазин. Много лошо място. Те реално могат да си мислят, че съм вътре, защото съм нагъла на къщата! А, да, видях, 6 човека се крият. Видях къде го пише. Леле. Не успях. Гярата видя. Плешивец такъв гаден. Те трябва да скочат или да си изкарат нещо, върху което да се качат. Аз съм карал сомбе, брат. А, ти го виждаш, поне аз го виждам. Само перка нямам. Нищо не виждам. Я пробай да се въртиш. Рязко. Давай, давай, давай! Точно такъв таунт се включи! Леле, леле, леле! Не, ти си ненормален. А, аз се крия пак, защо? Супер, там сме в различен отбор. Така... Какъв беше този саунд на монстъра? Знаеш какво? Лично, аз ще стана... Мога да издава всякакви звуци, които искам. Какво? Знаеш какво? А, защото и мен я посъва в търз бягащите. Не. Пуснаме в проповете, какво ще си? Къде си? Оооо. Аз съм при хастите в момента. Не. Аз се прецаках. Аз съм по средата на кухнята. И съм чиния. И той ме видя, май. Чакай. Абе, ей, мръдни се! Чакай! Моля, скача по-нагоре. Да дойде ли пете? Чакай! Мале, качих се! Мале, ако знаеш какво станах! Какво станах, какво станах? Бурканче с кисели краставички! Къде си, искам да те видя? В един шкаф, в кухнята, затворен! Тука сме 100 човека! Да, въгъла! Онзи, където го отвориха предния рунд. А. А, здравей! Ако мога да скача най... Паднах най-долу. Това тук е като игра на катерене. Ох, ама трябва си... Ма знаеш ли, че май не знам за коя кухня говориш? За централната кухня. Аз ги на... Дето е нещо като едно възвишение. Чакай. Брат! Бъква! Аз не мога мина, тя са... Олеле! Лирой Дженкинс! Аз съм кисели краставички в банята.
Всички различки в банята, каква баня има в този сервер, пич? Има, има баня. Мале, ето го! Уу! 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 Майко! Убиха ме! Ей! Това се, че ми каза. Нали ме, нали беше от... Ми излъгах. Ах, ти мизерник такъв! Мерси, че се издаде, ти не се усети даже като убих един преди малко. Изобщо, аз се паникьосах. What, пропа може да стреля? Какво по дяволите? Пропа уби монстъра! А той е такова... А, кажи го, препарат за пръскане! Има пистолет! А какъв препарат за пръскане? Аз му шефа нещо стърчеше там и стрелях по него, явно не е бил той. Да, това му е пистолета! Аз съм стрелял по пистолета, а не по него, мамка. Видях го, подскочи. Той е бил зад антената, аз сега стрелях по антената под нея точно. Той е бил зад нея. Майко, пичен е нормален. Аре, умря. От къде намери такава глупост? Не знам. Така, сладури. Къде отиде? Къде отиде този малкия мизерник? Изяжте го! Трипаловски, трипаловски. Трипаловски, пичо няма да спрятам. Тук има някое портокалче. Май. Here's some cash, guys. Someone take it. Оп! Видях един. Мъртъв! Мъртъв! Васе, не съм те видял да се опитваш да дойдеш да ме убиеш. Оп! Още един. Това беше някъде в храста. Наше горе на покрива го усетих този взрив. Ще усетиш ти. Ти не можеш да ме намериш. Дали? Ей, да, не мога да се качиш, аз съм много ниско нещо. Няма как да се успееш. Чакай само, че тук има някакъв сладур, къде се крие. Оп, мъртъв! Маля, аз ги пръстах този рунд. Махти шашавия. Монстър е, какво викаш отвън си, няма да умреш. Аз съм на покрива, бе, пич. Добре, добре. Не можеш да ме убиеш. Някакъв пусна бомба и се опита май да ме убие с бомбата. Ти ли беше? Ти ли беше с бомбата? Някакъв се опита да ми фърли бомба на покрива. Не. Аз опитам да се кача върху покрива. Толкова съм нисък, че не мога. Между другото намери къде е ножа. И да, нож на покрива съм. Няма да ти кажа повече нищо. Мога да си ходя. Мога да се поразходя. Може и Васко да видя, но не го виждам. Не можеш да се качиш, бъсте. Ти лъжеш, че си на покрива. И защо да лъжа? Защото аз съм на покрива, лъжец! Малко, разбра ме. Ще щупя тоя таунт, проклет. Толкова дълго викаше. Ти си нещо очевидно, сигурен съм. Винаги. Като пенсионер на покрива, който прави антената. Какво по-очевидно от това? Май си 5 секунди, ми остава до една минута. О, не. А, добре. What? Ето го. Ей, мастило! Къде отиде, бе? Пустиняк! Ти си пустиняка тук, ей! Ти ли ми отвори шкафчетата? Еми, аз да! Ма няма да отваряш, аз си скатам да си седя. Няма там това. Тихо, бе! Ей, сега ще почне.
Ma andiamo, preme. Spri, vai. Spri. Spri. Yes, spri. Ne metti uno lì. Yes, ne metti uno. Prat. As. Andiamo. Andiamo, andiamo. Razvira se ciniamo. Ай, дай, уцели! Да ти изсъкне! Крих се под плазмата, събори плазмата и застанах. Гадно, Буре и Кенче, къде са били тука двама? И така, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Често казано, се справих изключително добре като търсещ. Като бягаш, бяха доста трудни рундовете, тъй като мапа беше изключително малък. А аз не обичам да кемпя толкова. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!